Турче, ама мило ти. Дете. За дом си родена ти. А пък ние тук като гущери из трапищата. Вашата къща в село пусто е запустял. Не съм слизал нататък, откакто убиха баща ми. Откака мама като свещица се стопи. Тръгнах с Байгора на Ел такъв, докато ми оставил войводството. 15 години. Майчица ми е там на гора. Либето ми тънка пушка. Детето ми е ятаганът. Нали знаеш как е речено в песента? Хайдутин майка не храни. Хайдутин къща не гледа. Не така само в песента се казва. Лъже тая песен. Знаеш ли, понякога и на мен така ми се струва. И ти можеш дом да имаш. Сега ще изсвети маслото. Ева, Лев, стани! Стани, стани! Вземай. Вземай! Пущам ти да ми свършиш една работа. Ти знаеш ли конака на Мехмеда? Знам го, чорбачи. Още сега ще идеш при Мехмеда. Ще идеш и ще му кажеш. Ще му кажеш, Страхил войвода приема прошката. Щом дойде в Фермана, ще му върне детето. Какво? Какво рече войводо? Рекох! Смятай, че вече не съм ваш войвода. И аз съм човек! То свинарлъка не е като хайдутлука. Не, бай, Димитри, ама ще свикне. Ама че мръсна стока.
Ти какво, тръгваш ли? Тръгвам. Като сте рекли воловета волове. Ама, Чичо, никакви да са волови. А такива едни бели. Като облаци. С рогата и... Като месечина. Като месечина. Като месечина. Облаци и ветрища. Купих, да речем, аз волове. Убави волове. Балкани. Ами ако някой чалмали им хвърли око и ми рече: и аз, старче, магарче, дай ги насам, че много ми харесва. А? Ще рече той. Не се пипай, не се пипай. Там вече няма нищо. А ти му кажи, че тия волове са страхилови. Па той да си прави сметка. Ще му кажа, аз съм... Хайде, на добър час, Чичо. Тръгвам. На добър час, бае. Сполайте с Нахо. Явиш ли кой хлопа? Охо, какъв гостенин! Буюр! Буюр! Я бе, хей! Донесете още една чашка, нарежете и мезенце! Заповядай, Страхиля, седни. Чорбаджи Йордане, искам да те попитам, защо си взел кравата на Сиромах Петър? Така... Бре, че кога пък свариха всичко да ти обадят, а? Бъбрив народ, ей, я опитай ракията ми. Люта е като огън. Заповядай. А зими, да? Зими. На здраве. Опитай. Ще опитам. Ти по-напред ми кажи, защо си взел кравата? А че за борч? Колко гроша беше този борч? Ти, Страхиле, какво? Пак ли? Каквото съм имал да вземам, взел съм го. А пък ти почитай думът ми. Ако обичаш, изпи си ракията. Но кисията си прибери. Мене хайдушки пари не ми трябват. Запомни тези думи. Забравил бях, че си свикнал да даваш само на хайдутите. Не и да взимаш от тях. Заплашваш ме, а? Заплашваш? За това ли слезе от планината? За това ли молих с пътията прошка да ти даде? Аз ще се оплача. Ще кажа на Мехмеда. Аз питам ли та, колко души си изгорил, да си напълниш кемера с жълтици, а? Вземай. Хайде. Остави. Хайде, свикнали сте само ръце да целувате. Първи. Страхиле, какво ти е на ръката? Какво си направил? Това ми е работата, че нищо не направих. Нищо не направих! Мръсната му краста, нищо! Какво ти е? Какви са тия страшни сънища всяка нощ? Кажи ми, Страхиле, заради мен ли се мъчиш така? Аз ли съм виновна?
лъже песента. Не лъже. Хайдутин майка не храни. Хайдутин къща не гледа. Върни се в планината, Страхиле. Иди при дружината си. Живот ли е това тук? Не мога повече. Иди. Воско и учи. Поведоха ангарията. Дръж. Върни се при дружината. Рано е още. Къде е станал, дядо Вълко? В ковачницата. Чакаме дружината. Какво ще чакате? Шайката на Вие не трябва да се допуска в село. Вие, жените, бягайте в кошарите. Ти, Ивано, също бягай. Имаме брадви! Имаме остри коси! Няма да им тръпнем! Няма да им тръпнем! Ахилица! Отваряй ги, Виндия! Отваряй! Хванете я! Чакава я искам! Бasta, мама Поканска! Иван Някото! Аз съм, бай Горяне. Ивано, ти ли си? Къде е Сухил? Вие
бързай! Ивана! Удариха я! Ивана. Събуди се, Ивана. Продумай ми. Пак сте заедно. Само аз. Няма вече. Да ви погледа. Искам на поляната. Идвайте. Студено ми. Студено. Господи, успокой мъртвите и дай сила на живите да дочакат края на теглото. Амин. Амин. Амин.